Вражески роботи засечени наблизо. Внимавай като ги унищожаваш. Чувам, че познават Мила. Коя е Мила? Мила пащопките. Това беше шега, може да се засмеете. Не разбирам. Обясни шегата. Ако обясня, ще стане тъпа. Обясни шегата. Добре. Когато спомена името Мила, все едно очаквам да я познаваш. Ти естествено питаш, коя е Мила? И аз ти казвам, Мила пащопките, което звучи като да ми лапаш топките. Това е забавно, защото ти не би го направил. Надявам се. Нямам отвори за лапане. Не, че няма да ми ги лапаш, защото не можеш. Няма да ми ги лапаш, защото е гейско, мисля. Да не съм хомофоб. Грешка в разбирането. За да инсталирате драйвер за хумор, използвайте правилното CD. Какво CD? Майка ти CD на Корами. Трябваше да си остана.